къде ще се родиш, от кого, какъв ще станеш. Представете ли си всичко за теб да е предсказано 500 години преди да се родиш? Лудост, нали? Кой трябва да си ти, за да е възможно всичко това? И сега, знаете ли, че в Библията има над 300 пророчества за Исус Христос, написани стотици, а някои повече от 1000 години преди раждането му? В това кратко видео ще разгледаме само 7 пророчества, свързани с неговото раждане, и ще видим дали наистина се изпълняват. Първо, роден във Витлеем. Около 700 години преди Христа, пророк Михей посочва точното място на раждането му. Цитирам: „А ти, Витлееме Ефратов, от тебе ще излезе за мен един, който ще бъде владетел в Израиля, чийто произход е отначало от вечността.“ Христос е щял да се роди в Назарет, но римският император Октавиан Август нарежда преброяване, което ги принуждава да пътуват до Витлеем, и Христос се ражда точно там. Второ, ще бъде потомък на цар Давид. В Исаия 11 глава 1 стих Библията предсказва, че Месия ще произлезе от родословието на цар Давид. И наистина, и двете родословия в Матей и Лука проследяват родовата линия на Исус чак до Давид. Трето, ще му донесат царски дарове. Псалмите, приблизително 1000 години преди да се роди Христос, описват царе, които ще дойдат да му се поклонят. И наистина, Матей описва група мъдреци, които пътуват от изтока повече от 1 година и носят злато, ливан и смирна на малкото дете. Как научават факта, че се е родило там и тогава това дете? Колко специално трябва да е било детето, щом пътуват близо 1 или 2 години, за да го посетят? Защо, когато го намират, му се покланят и му дават подаръци като за цар? Четвърто, появяването на звезда. Около 1400 години преди раждането на Христос, пророк Валаам предсказва изгряването на звезда. При раждането на Исус мъдреците казват: „Видяхме звездата му на изток“. Те следват тази светлина и тя ги отвежда до мястото, където е детето. Пето, плачът в Рама. Пророк Йеремия предсказва около 600 години преди раждането на Христос плач на майки, чието лица ги няма. Историята показва, че цар Ирод заповядва избиването на момчетата във Витлеем от 2-годишна възраст надолу. Прави го най-вероятно, защото се чувства застрашен от новопоявилото се дете цар. Шесто, ще бъде повикан от Египет. Пророк Осия казва: „От Египет повиках сина си“. След заплахата от Ирод, свещеното семейство бяга в Египет и се връща след време, точно както е предсказано. Седмо и последно, ще бъде наречен Бог могъщ, княз на мира. Около 700 години преди раждането на Христос, Исаия предсказва появата на дете с божествени титли. Той го назовава чуден съветник, Бог могъщ, Отец на вечността, княз на мира. Не е случайно мъдреците му подаряват дарове като за цар и му се кланят, а Ирод нарежда избиването на деца по 2-годишна възраст. Каква е вероятността всичко това да е случайност? Тук науката има какво да каже. Професор Питър Стоунър прави статистически анализ вероятността един човек да изпълни само 8 от месианските пророчества, и той обявява, че това е 1 към 10 на 17 степен. Това е все едно да покриеш цялата площ, колкото щата Тексас, с монети до коляно, да маркираш само една монета, да я хвърлиш, да ги разбъркаш и да очакваш някой със затворени очи да я намери от първи път. Това е вероятността един човек да изпълни само 8 от месианските пророчества. Според ChatGPT проверих, вероятността един човек да изпълни 48 пророчества е 1 към 10 на 157 степен. Число по-голямо от броя на атомите във Вселената. А Исус изпълнява над 300 пророчества. В един момент математиката спира да позволява случайности. Пророчествата, които разгледахме, не са писани на едно място, нито по едно време. Те са писани от различни автори в различни епохи, в различни държави, понякога разделени от столетия.
но всички сочат към една личност – Исус Христос. Но кой всъщност е бил Той? Една от най-добре документираните личности в човешката история. Някои го смятат за велик учител, други за пророк, но според пророчествата и свидетелствата на очевидците, той е бил Бог в човешка плът. В книгата на Исаия детето е наречено Бог могъщ, Отец на вечността, Бог въплатен. И какво друго обяснение може да имаме за напълно невъзможното изпълнение на над 300 предсказания за него? В Галатяни, 4 глава, 4 до 7 стих се казва: а когато се изпълни времето, Бог изпрати сина си, който се роди от жена, роди се и под закона, за да изкупи онии, които бяха под закона, да получим усиновението. Всички предсказания се изпълняват с невероятна точност, защото когато се изпълни времето, Бог изпрати сина си. С каква цел? Текстът казва ясно: за да получим усиновението. За да станеш ти негов син. За да станеш ти негова дъщеря. Ти не си роден случайно. Ти не си случайен биологичен продукт. Ти си син на Създателя на Вселената. Ти си дъщеря на всемогъщия Бог. Ти си специален. Ти си ценен. Животът ти има велик смисъл. И всичко това е постигнато с първото идване на Христос. И ако Той е изпълнил пророчествата за първото си идване, тогава може да сме сигурни, ще се изпълни и обещанията за второто. Ако желаете видео и за пророчествата относно второто идване, напишете в коментарите. Благодаря ви, че бяхте с мен. Пожелавам ви светлина, надежда и Божия мир тази Коледа. По-точно, това Рождество Христово.